Здравейте, приятели на Gameplay България, аз съм Жоро и ето че вече сме с втори епизод от поредицата епизоди на Ork Must Die 2. Сега този път сме в тунелите, така се казва нивото, и имаме за цел да устояваме нашите позиции, но този път от двете страни на самата карта. Тоест ще ни нападат и от двете страни. Сега тук слагаме шипове и такива стрели, които излизат, се закрепят на стената. Освобождаваме орките и започва самото меле. Този път би трябвало да е малко по-трудно. Виждате, доста сериозно започват да... Така, доста са настървени. Искат да ни докопат, но няма да стане толкова лесно. Все пак капаните помагат доста в това начинание. Само че от двете страни, когато са, трябва да се съобразяваме от това, че просто понякога капаните, вижте как се зареждат по-бавно. И ако няма капани, де-факто трябва ние да тичаме и от двата, и от двете страни. Така, готово. Сега виждате на картата, че дава сигнал, че от тук ще се появят по-точно. Така, стигнаха ни парите само за 4 трапа, което не е никак добре. Освободихме ги и започваме. Пушката е доста сериозно оръжие. Виждате. Стига да нацелим добре нашата цел, просто няма никакъв шанс. Така, да се надяваме, че няма да имаме никакви проблеми в този епизод. Така. Сега добре държим самата линия от хорди, от, извинете, малко се обърках с Ура от Warcraft. Самата линия от орки. Виждате как падна този долу в тази пропаст. Интересно, наистината долу минава едно влакче, което също ги убива. Така, то не е влакче, ами вагонче, такова миньорско. Нека поставим сега тук още няколко. Ми то имаме само за едно, да. И 258 жетона още, с които по-точно, как да го наричем, нещо като злато е, това някакви коинс. Ето виждате как минава долу тази количка. За бога, изпуснахме един, което е много кофти. Така. Виждате, получаваме бонус пари, с които апдейтваме нашата защита. Но ето, че започват да излизат дори без да ни попитат. Така. Добре. Вече имаме по 4 слота, виждате. Може би грешката беше, че не поставих от лепкащата смес, която да ги забавя. Но все пак смятам, че шиповете биха изиграли по-голяма... Ще имат по-голяма полза. Започваме май да ги изпускаме, но нека видим. Вече сме на трета от пета вълна. Все пак това говори само по себе си, че всяка една следваща вълна би трябвало да бъде по-трудна. Виждате го този долу, нямаше начин да го оставя да си продължи, понеже може влакчето да закъснее както и направи. Така. Оставяме нови стени. Добре. Много добре. И имаме само 9 злато, което за никъде няма да ни помогне. Така. Сега супер стоят нещата. Killstreak, т.е. това е поредни убийства 5. И за бога, какво беше това, което излезна от този портал? О! Някакъв каменен войн ли какво е това? В смисъл, то прилича на... От този от фантастичната четворка. Fantastic Four. Камения. Така, добре. Успявам да ги задържа за сега. Ето, че от тук идва. Доста трудно му пада кръвта. Земен елемент. Earth Elemental. Така. Добре. Когато го убием този големия, от него излизат още, в смисъл такъв, разцепва се на два по-малки такива елемента. Добре, това е последната вълна, която ще се наложи да спрем. Извинете за тези грешки, не знам какво ми става. Нека сложим едно тук. Нямаме повече пари, това е кофти. Добре, започва финалната битка. Доста добре се справяме. Ох, този си го отнеси много сериозно.
Виждате, не са ни ударили още. Това е доста добър знак. Комбо. Отново килстрик. И капаните помагат много в този случай, виждате. Няма как просто да минат тази линия от трапове. Почти приключихме. Добре. Специалната сила, която имаме да разпръскваме самите единици, доста помага в този случай. Понеже, виждате, когато ударим, просто ги фърля извън самото бойно поле, което ни дава допълнително и време, и ни спестява усилията. За малко щях да падна долу, което няма и да бъде много добре, а и не е за предпочитане. Така. И ето, че минахме и това ниво. Виктори, колко точки ще ни даде? Play Endless, ще го пропуснем. Spellbook, виждате, получихме нов клан. Нека видим какво можем да обновим. Така, шиповете, ще обновя шиповете. И това беше от мен за този епизод, надявам се, ви беше интересно, очаквайте скоро следващият и до чуване.